Тоша за Тоша. Айде, почни я. Айде, Тоша, ето. Ако трудно си да малко, Иначе педерите от НОТБ има стига на студиот, а виждаме работа. Е, бранте, така как е мало дете. Като ми се като на Джорка гърбот. А на баба ти не пише. Това си не каже. Кажи. Мамни на камерата на Ми е мерак сега. Вас сега ви е мерак. Ке ви я изкрша. Камера и сите останати глупости да ви кажа. Той газът на Тоши иначе. Има в газ. И сега се върти. Я го спреме на дечкото. Айде, момък, айде, момък. Айде малко на камерата.